Поставят пазвайки се Трактор БГ и днес играем Escape the iPhone 7. И тази игра е една много хубава игра с тези игри тук и даже много други. Добре, нека влезем. Добре, влезнаме, ето я играта, цялата, това е едно състезание, нещо се знае, да. И ето сега трябва да ходим по тези неща, аз забравих името, ето вижте, забравих името, но нищо. Добре, втора позиция, Snapchat. Е втора позиция, трябва да скачваме така настрани. Оп. Трета позиция е Temple Run. Добре. Сега имам нови слушалки, надявам се да ме чувате по-добре преди. Да бъде малко падна. Да, подарих ми за Коледа. Добре, четвърта позиция е емоджита. Пета позиция е някаква така игра. Не знам коя е. Колко се чува. Някаква игра, не знам каква, трябва да се прави такива неща. Шеста позиция е някакво нещо като бисквити или не знам какво, има и мишки, трябва да скачаме. Чай, той ме бутна. Истина си трябва за малко, за да не ме бавно биване, защото е много бавно. Добре, пазят тези неща тук на 7 позиция, но трябва да се прескачате така и да не ги докосвате, защото ще гушите букета. Осма позиция на игра с зоната, ама и нея не сме играли, защото според мен е скучна. Добре, девета позиция е Slitevil. Добре, ето тук са червеите, дори има и храната и тук тя блясъци, топки. Добре, минаваме. Добре, следващото 10-та позиция е приложението за музика, който абсолютно всеки телефон има. Да слушате музика. Добре, 11 позиция са някакви тук разни ноти, работи. Та нота четвъртина ли беше, коя беше? Забравих се. Опа. Я. 11 позиция са пак. Те работи само, че е удължени, но пак не трябва да докосвате, трябва да скачате. Ето така. 13 позиция е Fruit Ninja. Вижте, много яко се го направи, тук много ми харесва мене. И общо ето така трябва да се прави. Добре. 14 позиция. Пак такива неща, само че трябва да минете ето така. По най-лесния начин. Човек, ще не скам кабела на телефона. 15 позиция е Beyond Tiles, не трябва да падате, иначе ще оберете. 16 позиция пак Beyond Tiles, не знам защо. 17 позиция е Twitter. 18 позиция е една игра, която аз съм играл, но забравих името в момента, защото давно съм играл. Падам. Добре, 19 позиция е Fast Angry Birds, това Покемон. Мисля, че Покемон Go, мисля, че... 20 позиция е Netflix. Искам да кажа, че разбрах, че това Netflix или е част от... Аз ми казаха, че е някакъв сайт за секс. Порно сайта такъв. Ми казаха, но аз не вярвам. Следващото 21 позиция е едни коли, които не трябва да докосте, иначе е гушвате букета. Не знаете, малко се разприказах. 22 позиция. Добре, това е един лабиринт, такива неща можете да докосте, ако искате, и трябва да направите така. Трябва да направите на най-последното, сега на така, на така, на така, на така, на така, на така, на така. Така, сега тук.
И сте готови. Добре, следващата игра, аз не знам точно името, но съм я играл пак, трябва на някакво такова извънземно да вкарате бомбона в устата. Така се прави, много е лесно, но можете да бъде малко да ви забавят. 24-та позиция е Angry Birds. И така набързо, защото ние сме бързаци. През следващата игра не знам и не сме играл хич, но аз знам, че това трябва да се прави, трябва да го стъргувате и иначе го ще ракета. Ох, докоснах го. Добре, пак превключих. Ще стана база за малко. Добре, минахме, защото не иска да избавя, вие разбрахте за какво става дума. През следващото е Subway Surf, може и тук е една наша, която може да я вземете, но аз тя е малко трудна. Следващата 27 позиция, това беше 26, сега е 27. Това е една игра с някакви тук кристали и работи, които трябва да се такова да се подреждат. 28 позиция, това са едни неща, които ако правите грешно, ще умрете. Ето какво е винаги. Винаги е това. Среда, дясно, ляво. Това е всеки път. Не се променя. Добре, 29-та позиция е Geometry Dash. Повечето това си го слушаме тази игра. И да, така се прави. Добре. Да ходим тук. Сега си вземете позиция. 30-та позиция. Трябва да снете там, че да станете Winner 31-та позиция. Добре, ще се спрем на пауза за минем там, защото е много дълго. Добре, хора, върнахме се пак. Ето, тук трябва да следим и вече сам Winner. Добре, и това е печелившата линия, тук има много неща. Вижте, можете да се споменате тялото, например, така, а не така. Аре, няма значение. Можете да се споменате, например, така и си да предупредя, че тази форма тук преди работеше, но сега вече не работи. Добре, можете да правите такъв, това е някакъв робот, но аз ще си го направя така. Има и много други тук, вижте, космонавт, робот. И не знам какви работи вече. Тук можете да изберете маски, а пък тук тия пътеки различни цветове. Абе някакво се зачудите какво това са за дъгата. Правим го път, това е такова дете споменят цветовете. Добре, тук можете да бъдете много бързи. Тук можете така да бъдете много бързи, да ми види това да минава за секунди. Чакайте, че паднах. Малко е неконтролируемо за бягане, ама все пак става. Ох. Чакайте, че я вземе на маска. Тук, арей, да, готина. Аха, взех я. Май не, нищо. Добре, този клип надявам се да харесва, ако това харесате да видео за мен, пишете на коментарите и харесате клипа. Благодаря, че живеете, ще си на следващия. Чао!